Я вкарай другия от другия гъл. Ето го, ето го, ето го мръстика. Ето го мръстика. Това е... Чакай. Скоро. Давай! Може го скъсвам. Давай! Ще скъсвам си. Само да не го спукаш. Не, ще скъсвам това. Давай. Аре, бе. Размести му с сутиена, бе, я оправи циците, бе. За какво се бориш? Да, съм. Сега ще бгаш. Сели долу да бъдат. Победител да звучи. Не звучи победител. Искам и тоя бутун, бе, и тоя бутун да става, бе. И тоя бутун да става, другата ли страна тук, един кой е победител днес. Победител е... Инклюзивно интервю. Изварен. Чакай малко, дай му микрофона, бе, той не може да говори. Ей, микрофона, аз ти не кажете. Не, не така. Абе, ей го микрофона, да, бе. О, и строза ми спечалон. Тута мърз. Инклюзивно интервю, по-точно, в моя случай, извън брачно интервю. Чакайте, че малко ти сте. Така, малко съм парясница, но няма нещо. А, че го пашорих. И че бременна. И съм бременна. Искам да ви кажа, че в напредна бременност пак. Съвсем сполучило се, спорих с... Партньорка ли я, не знам. Само маскоба по гърдите. О, искам да ви кажа, моля ви се... Не правете това вкъщи. Винаги го правете някъде долу на центъра,
на гости. Бъдете живи и здрави. Бъдете живи и здрави. И дано не се срещате с мене, защото... Айде, чао. Нямам думи, просто матча свърши, нямам дъх вече. Довиждане!